Само тук трябва да слезем ли? Ето тук гледаш. Е много приятно. Абе, Мите, сериозен ли си, бе? Как слезем от тука, бе? Ами така, от тука се е провал да го качи ли? Как слезем от тука, бе? Лек. Е, там долу ме пропускате. Къде долу? Къде спираме да виждаме? Е, не бе, то е такова. То е равно след това. Качваш ли? Набавни ли?